Серафим от Йордан Йовков. Един чудноват човек, нито селянин, нито гражданин, дрипав, окъсан, идеше към Еньовото кафене и сам си Еньо, седнал пред кафенето на сянка, не може да го познае кой е. Посред лято в тая страшна жега, той човек беше навлякал дълго зимно палто, като попско расо. На главата му беше нахлузено смачкано бомбе, а краката му бяха обути с цървули. Но най-често очите на Еня се връщаха върху палтото на непознатия. Едно време то ще е било синьо, ще е било от един плат, но сега нищо не личеше. Уръфано, разнищено, навред надупчено, навред накърпено, и между безбройните разноцветни кръпки най-много се хвърляха в очи две-три много големи, взети сякаш от чувал или от най-проста аба и лепнати, както доде седър шеф и избелели конци. Човекът доде на две-три крачки и се спря. Той разбра, че Еньо не може да го познае и малко обиден, с подигнати вежди, леко усмихнат, остави се да го гледа Еньо и зачака. Той беше мършав, дребен човек, изгубен в окърпеното палто като в пашкул. Лицето му беше сухо, черно, с рядка черна брада, очите му като опияниците или у хора, които не са се доспали, бяха влажни и замъглени. Еньо продължаваше да го гледа втрещено. Непознатият се усмихваше повече. „Абре, Серафиме, ти ли си?“ извика най-после Еньо. „Ух, да те уби, здраве да те уби! Не мога да те позная, бре!“ „Аз съм, бай Еньо, аз. Натурален като жив, тъй да се каже. Аз пък рекох, че и тъла съм. Помислих, че е плашилото от даска от Тодоровата бахчайде насам. Да те вземе мътната, да те вземе. Мисля си, какъв ще е то си спаднал германец.“ Серафим се засмя тихо, беззвучно, като поклащаше глава. Той подпря на пейката тоягата си, с нея чувалчето, което носеше на рамото си. Всяка година, а понякога през година и през две, той се явяваше по тия места на Гергьов ден или по Димитров ден, когато слугите минат господарите си. Той беше от града, но търсеше работа по селата. Можеше да работи само лека, маловажна работа. На някоя мелница се представяше да храни свинете, да чисти обора на някой хан или пък пасеше един-два добитъка. „Де бето и лято?“ попита го Еньо. „Рано си напуснал? Щъркелите още не са си отишли. Де беше?“ „В Белица бях то и лято, на една керемидарница. Има един панайот там, керемечия, при него бях. Керемидите му пазех.“ Той говореше ниско, като че се боеше да не го чуе някой, с разширени и очудени очи, а после изведнъж се засмиваше и между посинелите му устни светваха зъбите му. „Сухо беше то и лято“, продължи той. „Добра стока изкараха хората. Ама и берекетя на тъй по селата беше добър. А нашите българи, бай Еньо, кога имат пари, къщи правят. Като мина Харманче, като надойдоха ония торлаци, сталигите, и взеха, що керемиди имаше. И взеха ли ги? До една. 3 големи колелета бяха. Свършиха се. И чурбаджията, панайот. Нямам кай нужда от пазач, бай Серафиме. Свободен си. Даде ми хака и отряза ми квитанцията, тъй да се каже.“ Като каза това, Серафим се усмихна и тъй като беше съблякал пълтото си, стоеше сега мъничек, слабичек. Щом остави пълтото на пейката, той този час се попипа над кръста, по пазвата. Еньо разбра, че там нейде е скатал парите си. „Че вземи да си купиш едно пълто“, посъди го строго Еньо. „Все трябва да си изкарал някоя пара, да си купиш едно пълто.“ Ща, бай Еньо. „Едно пълто ще си купя, защото той веке за нищо го не бива.“ Той погледна пълтото и се усмихна. „То е, тъй да се каже, добро за музея.“ Седни, да си починеш сега“, каза Еньо, след това стана и влезе в кафенето. Колкото можеше да се види през вратата, вътре в кафенето беше дълбоко и хладно. То беше проста сграда, като плевник. Нямаше таван, 2 стрехи се срещаха нависоко и между върлините, наслагани на често, се виждаше сеното под керемидите. Едно лястовиче гнездо беше залепено до средната дебела града.
Серафим, гологлав, с пластена посивяла коса, седеше на пейката, режеше по-малко с една костурка от хляба си и сладко дъвчеше сухите залъци. Лястовичката, която имаше гнездо в кафенето, трепна с крилете си и току пред лицето му влезе вътре. Повъртя се, след той пък тъй бързо се стрелна навън. 2-3 връбчета подскачаха към Серафима и той се пазеше да не мръдне, за да могат да вземат някоя трохичка. Една жена запърполя с полите си и влезе в кафенето. Но Серафим не я погледна. След малко жената заприказва високо и той даде ухо. Скъпо, всичко скъпо, кръстник Енио, какво да купим с 2-3 яйца, дето ги вземаме сутрин от кокошките. Едвам свързваме да си вземем покривак сол и кълъп сапун да се оперем. Той кибрид, газ, забравили сме го. Че барем да сме по-добре, да сме здрави, кръстник Енио, а то... Какво прави Иван? Как е сега? Как ще е Иван? Лежи. Отде дойде тъс болест, кръстник Енио, отде дойде. Сега по света Богородица ще стане 7 месеца, как не е похванал работа. Души го нещо в гърдите, подпира го ей тука. Отслабнал да го духне, ще падне. Не е добре, кръстник Енио, жълт, черен, като пръст. Думът ми, заведи го в болницата. Тури го на колато и го заведи в болницата. За болницата трябват пари, каза Енио. Трябва да ми, как да не трябват? Жената въздъхна, след той продължи. Че нали не умря и с онзи ден кръстник Енио и биволицата. Изкарах я сутринта здрава, читава. Нищо и нямаше. А вечерта, като си дойде, гътна се пред сам вратника и умря. Душата ми се обърна. Плакали сме, като че умря челяк. Болест има подобитъка, каза Енио. И на мен ми умря една телица. Ние от месото взехме ни кожата. Доде фелшера и каза, не бива кай да ядете от нея, ще я заровите с кожата. С все. Ох, то нашето тегло, не знам. Жената замълча, но като се услуша по-добре, Серафим разбра, че се шепне. Изведнъж Енио извика. Нямам пари аз. Оде ще те взема пари да ти дам. Нямам. Не думайте и кръстник Енио, не ме връщай. Ти ще ми помогнеш, ти ще ми дадеш, че при кого други го да ида, кръстник Енио, при кого да си ударя главата злочест аз. Кръстник Енио, моля ти се, като на Господа. Остави ме, ти казвам, нямам пари, изкрещя Енио. Жената замлъкна и заплака. Серафим ме слушаше как хълца и как вие като пребита. Ядосан, Енио се показа на вратата и погледна надалече, без да спира очи никъде. Серафим тихичко прибра хляба си и се изправи. Жената излезе от кафенето и си отиде. Тя тъй беше се събрадила, че лицето й не се виждаше. Но по вървежа Серафим разбра, че е млада. Пари ли иска? Прошепна той на Енио. Пари иска. Оде да й ги взема. Аз банка ли съм? Искала да води мъжа си на болница. Добре, ама аз като нямам какво да й дам. Сърдеше се още Енио. Значи сиромашия души, тъй да се каже. Серафим малко работеше, бавно пипаше, но не обичаше да стои празен. Пред къщата на Енио, която беше наблизо, бяха стоварени кой знае кога камъни и както бяха насваляни, тъй си стояха, разхвърляни. Серафим ги прибра на едно място и ги нареди. След той ходи за вода. След той поля пред кафенето и премете. Вечерта Серафим остана на гости на Енио, но отказа да спи в кафенето. Той застана точно по средата на мегдана пред кафенето и там взе да се приготвя легло. Че са барем тук пред стряхата, бе, българино, рече му Енио. Дай си гърба на стената, легни на пейката, ако искаш. Не, тук ми е добре мене. Ще ти духа? Не ми духа. Да ми духа сега, че като умра, няма да ми духа. Няма да има вей. Той гледаше Енио и се усмихваше с насълзени очи. Страх го е да не го оберат, помисли си Енио, като забеляза, че Серафим се попипа по пазвата. Той го остави да прави каквото си ще. Затвори кафенето и си отиде вкъщи. На другия ден той се забави късно, дойде да отвори. Той завари Серафим седнал на пейката и както вчера режеше си хляб с костурката и закусваше. Енио се изправи пред него, изгледа го продължително, след той каза: Ти
Какво си направил? Какво съм направил? Никому нищо не съм направил, кротко отвърна Серафим. Дал си пари на Павлина, у нас, дето снощи беше тук. Дето искаше пари от мене. Аз сега бях от тях. Тя ми каза: как те й даваш пари на човек, когото не познаваш, че може да ти излъже, може да не ти ги върне. Ба, ще ми ги върне тя. Нека заведе мъжа си на болницата, може да му помогнат докторите. А пък моите пари ще ги върне. На нас, помежду ни, условието знаеш ли как е? Когато Господ на нея и тя на мене. Аз не бързам. Еню прехапа устните си и замълча. А палто? С какво ще си купиш палто? Каза той. Че нали имам палто? Я го я. Серафим взе палтото от пейката и го разгъна. Хубаво си е то моето палто, нищо не му е. Той се усмихна и леко поклащаше глава, като че броеше кръпките или като че си спомняше нещо. 10 и повече години има, откакто се кани да си купи палто. Докато беше млад, каквото изкарваше, изпиваше го. Сега вече не пиеше, защото твърде не беше здрав, но често даваше някому парите си, както беше ги дал тая сутрин на Павлина. От тогас на палтото му взеха да се явяват тия големи кръпки от сива аба. Хубаво си е моето палто, продължи той с някаква особена радост в гласа си. Аз, като го позакърпя пак, ще прекарам с него и тази зима. Пък ако ме е писано с него, може и пред Бога, то там, на онзи свят, той палто може да ми помогне. Може пък там да ми даде ново палто, златно, тъй да се каже, скъпоценно. Серафим говореше Сеня, но не го погледна. Той пусна палтото на колената си, позагледа се пред себе си и се усмихна.